Начало! Анджело е върхът. О, сигурно се чудите защо ми е гипсирана ръката. Интересна история. Всичко започна преди седмица. Да не го бях видял. О, леле, не знаех, че ръцете могат да се извиват така. Противоестествено е. И болезнено. Вероятно и незаконно. Няма да ме хванете да правя йога. На йога с мама. Халасана, Навасана, Букча, Надасана, Гомук, Насана. Ха! О, да! Обичам звука от пукащи кости. Леле, И това е полезно. Не мисля така. аз знам. Защо хората си го причиняват? Да се махаме преди да ми експлодират очите. Анджело, кога ще ти купят новия подобрен скейт Turbo 9000 на Оли Ван Дънк? Да, дечица, това е Ван Дънк Turbo 9000. Нов, подобрен. Казах ли нов? Да, нов. С Ван Дънк Turbo 9000 ви гарантираме 20% по-високи скокове, 40% повече контрол, 60% бързина и 100% забавление. Уау, това бебче е страхотен фънк, или да не се казвам Оли Ван Дънк. Ван Дънк 9000. Яхнете го! Днес! Всички проценти твърдения в тази реклама изобщо не са точни. Нашите още не са решили да ми го купят, но имам железен план. Супер! Добре, действай. Мамо, тате, искам да ви питам нещо много важно. Добре, сине, питай ни. Чудех се дали ще ми купите едно невероятно нещо, което ще промени живота ми, ще ме направи по-добър ученик и ще накара приятелите ми да ме гледат като бог. Звучи разумно. Скъпи, Какво е то? Скейтборд! Сигурно се шегуваш. голям си смешник. Очаквах тази реакция. Затова ще затрупам нашите с аргументи, докато се предадат и ми купят скейта. Подготвил съм 90-минутна стегната презентация. Още от древни времена скейтбордът е бил единственото сигурно транспортно средство. Стоп! Достатъчно, сине. Тате, искам да видя края на скучното шоу. Аз пък не. Това значи ли, че ще ми купите Ван Дънк 9000? Ето какво, Анджело. Ще ти го купим, ако боядисаш къщата и изчистиш улуците, както и комина. Скъпи, ние нямаме комин. А? Работа? Това не влизаше в плана ми. Ей, може ли аз да изчистя комина? Мамо, тате, това не е просто скейтборд. Това е транспортът на бъдещето. Виждам колко много искаш този... Ван Дънк 9000. Да, ето какво. Идваш с мен на йога един месец и скейтбордът е твой. Какво? Видяхте да се мотаеш отвън. Ще се изненадаш как йогата променя живота ти. Покани и приятелите си. Мамо, приятелите ми никога няма да отидат на йога. Нито пък аз. Добре, опитах да помогна. Уау, това бебче е страхотен фънк, или да не се казвам Оли Ван Дънк. Ван Дънк 9000. Яхнете го! Днес! Добре, мамо, ще дойда на скапания курс по йога. Леле, Анджело, трябва да си тотално отчаян. Съм. И аз искам скейтборд. Аз искам комин. Искам на йога. Мога по-закотка? Не и не. Вижте сега, като свърши училище е време за йога. Приятелите ми не трябва да разберат къде отивам. Ще отскочим ли до Кати? Четеш ми мислите. Мечтая си за едно от онези сини неща. Нямам представа какво е, но е супер. Не мога. Какво? От кога тези думи са в речника ти? Обещах на татко да свърша нещо. До после. Какво беше това? Не знам. Синьо кексче, хвани ме! Чакай! От кога Шмити е на йога? И манети! Какво търси манети тук? Кога ще дойде частта с кикбокса? Йоу, това е йога. Доколкото знам, в йогата няма кикбокс, брато. Не мога да стана.
О, стига де, май се повредих. Днес имаме няколко нови ученици. Помахайте! Здрасти. Хей. Ехо, Ехо. Сега дишаме и бавно минаваме в Халасана. Има опасност някой от тези да се раздрънка в училище, че ходя на смотаната йога. Трябва ми план. Невероятно беше. Анджело, не те ли видях в курса по йогурт вчера? Какво? Мен? Не. Видял си някой, който прилича на мен. Ако ти трябва алиби, избери човек, който не помни подробности. В случая Манети. Мислех, че си ти. Не, невъзможно. Не съм бил там. О, сигурно е бил друг с гигантска глава и хумановидни очи. Човек, представяш ли си? Аз на курс по йога. Не мога! Фу. Прави страхотно рало, дребосък. Кобрата и кучето ти също се ги бива. Впечатляващи йога умения, брато. Йога умения? Ахахаха! Това е нова видеоигра Йогама Сити. Японска е, затова сигурно не си я чувала. Ей, мисля, че четох за нея в списание Геймър. Готино! Беше накосъм. Урдва му каша Ванасана. Добре. Сега горе в Вирабаш Ранасана. Дишайте и бавно в Врикшасана. Горе ръцете, издишайте. Йогата е трудна. Може би животът ми е хубав и без скейтборд. Не, дай бабо за хубост. И се отпуснете. Анджело, искам да те похваля за добрата ти йога техника. Изненадана съм от упоритостта ти. Казах ти, че ще е добре за теб. Да, йогата не е чак толкова лоша. Уштрасана. Не, каквото си мислите. Бях принуден. Моля ви, повярвайте. Аз имам чувството, че вече дори не знам кой си. Какво има, скъпи? Приятелите ми ме видяха на тъпата йога. Животът ми свърши. О, стига. Просто им кажи, че йогата е супер. Супер? Мамо, йогата не е супер. Освен, ако е, ще ги убедя, че е супер. Не се бойте. До края на часовете йогата ще е пълен хит. Йогата е върхът, а? Не се ли чувствате различно? Прав си, дребосъче. Имам сили да гледам телевизия до късно. Снощи гледах страхотно реалити шоу. Как се прави реалити шоу? Двойно вау! Мога да удрям и ритъм повече неща. Да, човек. И знаете ли, мога да играя видеоигри без да се уморявам. Не очаквах, че ще се чувствам така. Супер! Искам да играя видеоигри по-дълго. 24 часа не ми стигат. Тогава ела утре на йога. Всички са поканени. Наистина? И ще ме вземат в отбора без проби? Да, просто ела и бъди готов да лееш пот. Пот! Аз обичам потта! Води ме да се потя! Йога! О, да, йога. Ще е интересно за училищния вестник. Ще напиша статия първо лице. Може ли и ние на йога? Въпреки, че изглежда глупаво, звучи забавно. Така е. Още нови ученици? Направете място, моля. Анджело, имаш ли нещо общо с това? Може би. Скейтборда. Утре ще е твой. Благодаря ти, мамо. Добре. Отпуснете се в будка на Масана, Шамала, Ускимала, Санамашкала. Намачкала. Така ли е? Какво да правим, ако много ни боли? Историята имаше хепи енд. Почти. Так му си мислех, че животът ми е толкова хубав. И после си изправяш ръката. Ето така.
Йогата помага на кикбокса. Ето как получи гипса. О, Анджело! Страхотен скейтборд! Абсолютно. Мога да го карам с часове! Прекалено е страхотен. Прокълнате. Турба 9000! Дай едно кръпче, гипсмен! Заповядай. Да, прокълнат.